Какво става, машини? Добре дошли в поредното ми видео. Сякато за начало на това видео, най-важното нещо, което искам да кажа, поне за сега, или по-скоро да ви питам, е това дали искате да започна някакви серии. Сега говоря за неща от рода, примерно всяка седмица, всеки петък, всяка събота, всяка неделя, понеделник, там, каквото преценява в последствие, да правя, да имам нещо като серии от видеа. Сега няма значение дали ще са информативни видеа, тренировъчни видеа, това го оставам на вас, вие да решите. Но това, което ми се като цяло е, понеже обикновено винаги пускам някакви рандом видеа, нали? Едното е насочено към тренировки, другото е насочено към информация, трето е насочено към повече влогване, такова като за мен нещо. Но исках да имам един ден поне в седмицата, където да знаете, че дойде ли този ден, то аз ще пусна видео на, примерно, за информативно видео, или тренировъчно видео, или видео за хранения. Като цяло това отново ви го оставям на вас и искам вие да решите дали първо изобщо искате такова нещо, да има някакви серии в моят канал и второ какви да са те. Така че още сега, след като дадете палец нагоре, пишете отдолу в коментарите дали искате някакви серии и ако да, на каква тема или като цяло към какво да са ориентирани по-точно. И евентуално ще разгледам коментарите и ще видя кои предложения са най-често срещани измежду коментарите. И се надявам да стигам до някакъв консенсус и в последствие ще ви известя какво съм решил. Лицето ми, човек, днес е направо трагично. И в предното видео беше супер трагично и не знам какво ми става от време на време. Имам някаква супер станата кожа, че понякога супер яко се обривам по цялото лице и по гърба между другото и буквално само съм на стероиди 24/7. Обаче има други моменти, където нито на лицето имам нещо, нито на гърба имам нещо и всичко е перфектно и не знам какво се случва като цяло. Но днес какво ще направим? Днес всъщност още не знам точно. Като за начало, понеже все още не съм закусвал, мислех да ви покажа новата ми стара закуска. И казвам новата ми стара, понеже реално закуската ми е на същата основа като предната от последния Full Day of Eating, който ви показах. Обаче има една малка разлика, като цяло искам да ви покажа горе за какво става въпрос. Може някой от вас да ви хареса новата идея, евентуално да имплементирате, да пробвате и да споделите мнение. И ето така изглеждат около 1100 калории за закуска. Като както може да видите, тук нарязах и едно домаче. Може да сложите, ако искате, и зелена салата, маруля, общото за цвят. Тук е столкчето, зеленчуците може да ги видите по средата. И отстрани съм сложил и яйцата с овесенятки и ледено семе микса, който направих. Като, както може да видите, ги направих на малки парченца. Вече съм на път към залата. Днес времето е учудващо приятно всъщност и топло. Днес май съм на тренировката, усеща се върху клека. Обаче ще правя зърча с колата, не обикновен клека, защото ме боли все още кръста. После дори ще ви покажа, че постоянно нося коланче. Вече съм в залата, но дойдох в някакъв супер пиков час и има доста хора в залата, така че най-вероятно няма да му насилам. Или пък ако нямам, ще е едно две упражнения максимум. И всъщност искам да ви покажа този колан, който обикновено си славам около кръста, когато не тренирам. И като целта му е главната да ми поддържа кръста стабилизиран, нали, в изправено положение, общото да не се криви, да не се дестабилизира. Но сега по време на тренировка го махам, понеже е доста неудобен и доста затяга всъщност и е малко неприятно. Да, както и да е, аз ще ми се направя тренировката, днес ще направя тази фокусираща се върху лежанката. Така че ще се приема в следващия кадър. Така, тук исках да отделя 2 минутки, за да поговоря за моментната ми физика. Така като за начало малко основни данни, висок съм 1,83 см някъде и в момента тежа 80 кг точно, като се оказва доста трудно да набиша тези килограми всъщност, но те първо ще започвам да се изсилвам малко по малко. Сега ви показвам 2 от упражненията, които правих в този ден, но след тях ще видите и един кратък физик апдейт, като искам да получа някакви обективни мнения относно това върху какво да се фокусирам по-точно. По принцип имам някаква добра идея, но исках да чуя няколко външни мнения, като апдейта, който ще видите, е на напълно натурална светлина от прозореца, т.е. нито има някаква халфнати светлина от лампи, нито има някакви ефекти, глупости, като нали целта е в крайна сметка да сме максимално обективни. Аз съм напълно наясно, че не съм нито супер чист в момента, нито пък съм голям, даже напротив. Преди няколко дена видях последната снимка на Радо Кузманов в Инстаграм, който е явно 90 кг, т.е. 10 кг над моите и все пак формата му не е лоша. Не знам колко е висок точно, определено не е в най-релефната си точка в момента, но пък от друга страна, ако застане до мен на снимка, имам чувство, че няма да се виждам изобщо, в смисъл толкова малък се чувствам. Та това, което бих искал от вас, е да преценим заедно като колектив
кои от моите мускулни групи имат нужда от най-много развитие и като цяло върху кои да се фокусирам най-много по време на този дълъг бълг, който ще направя. Като предполагам, ще продължавам да правя физик апдейт, може би веднъж месечно или веднъж на 2 месеца и общо лето, за да можем да преценяваме в каква посока се развивам и към какво друго мога да се фокусирам в последствие. Тъйто може да видите, дори отпуснат колената ми преса Сиричи, очудващо се запази в доста добро състояние по време на качването ми до сега. Гърдите са зоната, от която честно казвам съм най-недоволен. От една страна съм релефен, да, горната част ми е доста развита, но долната имам чувството, че изостава масивно и изобщо не могат да изпъкнат, което абсолютно винаги ми е бил най-големия проблем. Просто не мога да ги накарам да изпъкнат. Една идея по-напред. Друго, страничната преса и ръцете ми съм доволен от тях общо дето. Остават си релефни, просто трябва да работя върху масата им, но след като смятам да бълквам до следващия февруари, то се надявам, че ще се натрупа малко маса и върху тях. Рамото винаги е нещото, от което съм бил най-доволен, винаги стои изчистено, винаги изпъква и откъм размер не е никак малко, така че това съвсем спокойно е мускулната група, която ми е най-развита. Тръпците ми забелязвам напоследък, че порастат доста, може да не си личи много от ъгъла, понеже камерата е на нивото на пресата ми горе-долу, но и от тях съм доста доволен. Гърбът не съм се снимал тук, но ако видите, наскоро направих една трансформейшн снимка в Instagram, гърбът ми се е развил доста добре за последните месеци и това е защото дадох много фокус върху него. Тук пръстите не можах да ги покажа както трябва, а и не искам, честно казвам, но всезнаен факт е, че пръстци нямам. Та бедрата от друга страна също го е добре, макар и капките все още да се личат ясно. Откъм размери са окей, но като цяло съм и средно силна мускулна група. Кажете си вие мненията в коментарите отдолу под клипа. На коя мускулна група бихте искали да набегна най-много? Приключих тренировката за днеска, беше доста изморителна. Сега е време да ме през банката и след това се прибора, хапна и след това ще се видим след второто хранене. Така вече съм къщи и сега следва да се направя една огромна фруктозна бомба. И това е хранение всъщност, което ако се чуете какво да ядете, когато ходите на училище, какво да се носите от вкъщи, ето това е един вариант, който може да използвате. Като няма сега да ви бавя да ви показвам как става целият процес, направо ще направим ето така. И бум! Ето за какво стана въпрос. Общо дето имаме едно киви, две мандаринки, две ябълки и един банан. И общото това е една огромна фруктозна бомба, която просто мога да затворя и да си я взема за училище. Като тук имам и протеин нов шейк. Протеин нов шейк, който всъщност използвам ето този на MyProtein. Cinnamon Danish flavor. Общото вкусът му е буквално като мляко с канела и мед някакво. Супер е готин и би го препоръчал горе-долу. По-различен е от шоколада, който обикновено пия и е доста хубав на вкус, така че може да го пробвате, ако искате. Но общото тук имаме супер много въглехидрати и от тук си набавяме протеина. Мазнини в това хранение почти няма, мисля, че са 2 или 3. Като имайте в предвид, че млякото, което ползвам за протеиновия шейк е обезмаслено. Така че евентуално, ако искате повече мазнини, то си вземете просто пълно маслено мляко и сте готови. Сега това видео се превърна повече в влог, отколкото в нещо друго, но искам преди да го приключа, понеже спирам до тук общо дето. Преди да го приключа, искам да опърна 5 минути, надявам се максимум за една тема, която доста ме притеснява напоследък, понеже доста хора се фокусират главно върху един или максимум два фактора от това, което е фитнесът и бодибилдингът и като цяло развитието на мускули или каквото целят там. И факторите обикновено са или тренировките, или храненето, или и двете. Някои хора пък се фокусират и върху сънят, което е хубаво нещо. Обаче, сега аз имам една теория, която не е точно теория, даже по-скоро бих казал, че е доста вярна, но предполагам различните хора ще имат различно мнение по въпроса. Като ето аз какво мисля като цяло. За развитие, за правилното развитие в бодибилдингът, представете си, че имаме едни 100 оптимални процента, които може да достигнем. Сега, за да достигнем тези 100%, имаме няколко фактора, които трябва да приложим. В моят случай аз бих приложил тренировки, хранене, сън или т.е. възстановяване и стрес в живота. Т.е. 4 фактора. И сега повечето от вас ще си помислят, че 100% процеса на развитие е 100%, а имаме 4 фактора, то просто делим 100% на 4 фактора и получаваме по 25% на фактор. Обаче не е точно така. Аз бих казал, че по-скоро всеки един от тези фактори е 100%
и в същото време процесът на развитие е също 100%. И на всичкото отгоре, когато някой от тези фактори е под 100%, то независимо дали останалите са на 100%, то процесът на развитие пада на същия процент, на който е най-ниският процент от факторите. И сега, за да се опитам да докажа тази теория, ще дам един пример, като в случая в примера ще използвам жена. Обикновено, когато говоря главно за мъжката част от хората, които ме гледат, но ето в случая ще дам една жена, примерно за 25 години, да кажем. Жена на 25 години, която тренира супер здраво, която се храни възможно най-здравословно, която всяка вечер, нали, се стреми да приема по 7-8 часа сън поне, което е перфектно. Обаче животът ѝ е някакъв доста стресиран. Примерно шефа на работа ѝ създава прекалено много проблеми, или пък ѝ създава прекалено много работа, която всъщност не трябва да върши. Или пък примерно вкъщи семейството си има проблеми, нещо децата не слушат, мъжа се карат. Или пък с родителите си има някакви проблеми, или пък с приятелите, и като цяло живота ѝ не е много перфектен и като цяло не върви толкова плавно, колкото и си иска. Следователно, как биха били афектирани останалите фактори от този процес на развитие? И нека започнем от храненето. Вероятно някои от вас, момичета, които ме гледат, вече са го изпитали това, или пък момчетата са имали приятелки, на които са били свидетели да го правят. Но когато една жена е под стрес, или като цяло, дори да не е под стрес, то хормоналните нива са супер променливи. Но когато е под стрес, трябва едно супер голямо мазало и примерно се прибира след работа, супер напрегната, и веднага отваря хладилника и започва да тъпче супер яко от сутрин до вечер, няма спирка, или пък отваря фризера, взима кутията с сладолед и йомита за 2 секунди, или пък от друга страна изобщо спира да яде. И ето как стресът афектира един друг фактор от процесът на развитие, който е храненето. Но нека да погледнем и тренировките. Мацката отива на зала, започва да се прави тренировката, обаче поради факта, че е поставена под напрежение 24/7, то тя не се чувства толкова добре, не се чувства толкова мотивирана, не се чувства толкова сякаш иска да тренира просто, и като цяло тренировката не се получава особено добре. В същото време може би няма чак толкова сила, не защото не си е починала или нещо такова, а просто защото е стресирана и е напрегната и изобщо не мисли за самата тренировка, а мисли за съвсем други неща, които са и се случили в последните 24 часа. Или пък нека погледнем третия фактор, който е с възстановяването. Мацката примерно се ляга, както се предполага, в 22-23 часа, ляга и е готова да заспи, обаче по някаква причина не заспива. Може би организмът е прекалено претоварен от това, което се е случило, може би пък просто си мисли за нещо, което се е случило и, нали, я гложди отвътре и просто не може. Или пък от друга страна се събужда посред нощта по някаква причина, просто защото е стресирана, просто защото очаква да стане нещо или е напрегната от нещо и нищо и не се получава както трябва. И ето как, въпреки че мацката преди това е тренирала както трябва, дала е всичко от себе си, хранила се абсолютно здравословно и на всичкото отгоре се е наспила, както се предполага, късно вечер и се е възстановявала като цяло, то поради самият факт, че имала един ден, в който тя е била поставена под по-голямо напрежение и е била стресирана като цяло, и този фактор всъщност влияе на абсолютно всеки един от останалите фактори. И както прогресът ти е бил ето горе, той изведнъж е слязал ето тук, само за един единствен ден. И повярвайте ми, абсолютно също би било, ако само храната ви страда, само тренировките ви страдат или само възстановяването ви страда. Абсолютно същото, всеки един от тези фактори афектира останалите, ако той не е на ниво. Ето веднага мога да дам и пример със съня. Ако не сте се наспали достатъчно предната вечер, то автоматично следващата ви тренировка ще е по-слаба, просто защото енергийните ви нива няма да са на същото ниво, каквото са обикновено, и ще се чувствате по-изморени, по-бавни, по-мудни и като цяло дори може да нямате чак толкова голямо желание да тренирате, следователно тренировката ви няма да е чак толкова добра. От друга страна, поради самият факт, че не сте се наспали, то и хормоналните ви нива също страдат. И хормони като лептин и грелин, които отговарят за глада и за ситостта ви, ще се изменят и следователно може да ядете прекалено много следващия ден или да ядете прекалено малко от друга страна. Тези процеси пък от своя собствена страна, т.е. това, че тренировката ви е била слаба и това, че цял ден се тъпчете като прасета, това пък ще ви повлияе и на нивата на стреса и автоматично ще се стресирате и ще ви е неприятно само и само заради тези фактори. И ето как самият факт, че сънят ви не е бил достатъчен, афектира всичко останало. И май стана вече време да светна, така че дайте ми един момент. Така, вижда ли се, надявам се както трябва, да. Така, надявам се да ме разберете какво имам в предвид като цяло. Който идея от тези фактори, ако страда малко или много, то автоматично всички други фактори ще слязат на неговото ниво. Тоест, ако тренировките ви са на 100%, ако сънят ви е на 100%, ако храната ви е на 100%, ако сте стресирани примерно на 50%, то автоматично всичко останало слиза на 50% и автоматично прогресът ви в залата ще е на 50%, т.е. няма да е оптимален. Същото важи и за тренировките. Ако тренировките ви са на 50%, а всичко останало е на 100%, ако ще да е на 1000, то щом тренировките ви са на 50%, автоматично всичко друго слиза на тяхното ниво и автоматично прогресът ви ще е на
колкото процента, на колкото са и тренировките ви. Та, имайте в предвид, че никой не е перфектен, никой не постига тези 100% постоянно. Аз самият правилно имам най-вече проблем с сънят и като цяло ми е трудно да лягам рано и организмът ми не е свикнал да се ляга преди 1-2-3 часа през нощта. И съответно, когато имам лекции рано сутрин от университета и се налага да ставам към 7-8, толкова се легна в 1-2, следователно имам около 6 часа сън, което определено не е оптимално за мен и сутринта, като се събудя и се чувствам ужасно и следователно самият ми прогрес не е оптимален. Това, което ви казвам обаче е, че не може да очаквате, ако храната ви е на 100%, ако тренировките ви са на 100%, то да решавате примерно всяка втора вечер да ходите по дискотеки, следователно да не се наспивате толкова добре или пък да цъкате по цял вечер игрички на компютъра. И отново да не се насилвате особено добре, не може да очаквате да имате оптимален прогрес при такива обстоятелства. Така че ако искате да имате оптимален прогрес, не пренебрегвайте нито един от тези фактори, понеже със сигурност ще е супер тъпо, когато се трудите супер много в залата и се храните до точния макрос, точната калория, обаче поради самият факт, че не се насилвате достатъчно, то нямате никакъв прогрес и това ще е супер тъпо за вас и аз не искам това да се случи с вас, така че ви предупреждавам ето тук в това видео, просто се старайте да извлечете максималната полза от тези 4 фактора. Гледайте да не си стресирате живота особено с разни глупости като цяло, гледайте да се наспивате достатъчно, да тренирате здраво и да хапвате както трябва. Това беше всичко от мен за това видео. Надявам се все пак, въпреки че беше по-лежерно, не беше чак толкова информативно, то все пак да ви е харесало. Ако е така, дайте един палец нагоре, харесайте видеото и се абонирайте за канала ми. Също така, цъкнете камбанката, която се появява отстрани, за да може да виждате всяко известие, което получавате от мен, когато съм качил клип. И също така, ако имате мнения, проблеми, критики, въпроси, отдолу в коментарите под клипа или се свържете с мен на някоя от социалните медии. Като най-вече препоръчвам Facebook или Instagram. В Snapchat не съм чак толкова активен, но и там може да питате нещо, ако имате желание. Всички тези социални медии са описани в описанието под клипа. И това беше. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ще се видим в следващото. This is the night.